Здравейте, вие гледате Активни варнаци, аз съм Николай Танчев, а днес ще ви срещнем с Сия Папазова, театрален педагог, драматург, критик, създател на детска юношеска школа Златното ключе. Сия Папазова е почетен гражданин на Варна, виден общественик с огромни заслуги за развитието на културния живот и творческата дейност във Варна. Казваме здравейте на госпожа Папазова и искаме да знаем какво е актьорското майсторство и защо това умение изобщо има значение. Създател на школата Златното ключе е моята сестра Катя Папазова, а аз съм нейн приемник. Сега на въпроса ви, какво е актьорът? Бих допълнила какво е съвременният актьор. Съвременният актьор за мен е позиция. Позиция в този наш взревен свят. Още по-силна, още по-активна, още по-осмислена от тази на обикновения човек. Защото забелязали сте, нали, като влезете в театъра, че има един подиум, една височина, вдигната малко, нали, над равнището на публиката, на нивото на очите на публиката, ако сте обърнали внимание. Има и проскениум, напред едно пространство изведено. Това дава на актьора възможност за близост до публиката, ако отиде напред. Дава възможност да се вихли на сцената, ако играе в цялото и пространство, във всичките възможности на сцената. Тоест, той е Бога на сцената и сред нея и сред това пространство може да буйства, да твори, да се радва на себе си, да се радва на публиката, но много е важно за мен при тези съвременни обстоятелства, при този наш съвременен, много труден живот, много взривен, където има огромна липса на човечност, където цената на човека е паднала много ниско. Нали знаете, разкъсван, взривяван, какво ни го правят. Съвременният човек трябва да има позиция. И трябва да използва този като анвон. Аз ще го нарека анвон, това повдигане над това ниво. Това ли е връзката на театралните изкуства с съпричастност? Да, позиция значи съпричастност. Сега има и други теми, нали, личната, интимната, която не е за пренебрегване. Актьорът трябва да бъде много близо до обикновения човек, до душичката му. Това е висша проява на хуманизъм, да бъдеш близо до българина, да речеме, както сега е назряла тази необходимост. Много е необходима тази топка. А случва ли се изобщо така артистът да играе роля, която не му допада, но сюжетът налага това и получава ли се тогава изобщо играта? Да, има такъв момент, той не е на работника, не знаете. Актьорът и получава понякога роли, които нямат нищо общо с неговото желание. Обаче, тук има един момент много интересен. Значи, това, което актьорът желае и което не желае, не винаги е, как да ви кажа, не винаги той е прав в тези желания. Нали разбирате? Ужасно понякога беше актьора. Не желая тази роля, обаче се оказва негова. Обаче на сцената той прави от нея някакви неочаквани, хубави, красиви неща, а пък ролята, която много желая, може да я провали. Това е един много странен процес, много така за изследване. Може би няма представа за себе си, какво може и какво не може. Нали? И е много интересно, когато режисьорът разпреди актьора на неочаквано място. Нали? Даде му, примерно, ако е актьор на силните преживявания, гордите, изнесените, даде една Чехова роля, най-неочаквано. Нали разбирате? И изведнъж се проявява цялото може на артиста в тази неочакваната роля. А опитни артисти ли са варненци или просто са попаднали на всеотдайни преподаватели? Нашите варненски актьори са чудесни актьори, те всички са подготвени от нашата академия, националната надфис, Кръстю Сарафов, тогава я наричахме ние така. Вити се наричахме, добре подготвени от чудесните български
професори, театрали, а има, разбира се, и други такива висши училища, знаете, в София, в Пловдив, в Благоевград, сега в Бургас разкриха. Нали, много добре подготвени. Българските актьори са едни от най-добре подготвените, може би, в Европа. А тук във Варна какви са възможностите за развитието на театралното майсторство и какво още трябва за високи постижения? Безгранични са възможностите, които се дават във Варненския театър. Варненския театър е театър с много дълга традиция. Пространството въобще на сцената, то е пространство, в което още дишат, ще се изразя малко мистично, още дишат холограмите на онези актьори, които са минали през тази стена, на Феликсова, Катя, Грациела, не ги изреждам, прекрасните български актьори. И това пространство наситено с енергии, нали? Сега в него се подвизава съвременният варненски актьор. Аз имам само едно възражение, то е много сериозно и голямо, едно възражение имам, което много ме тревожи и това е даже една моя позиция. Опитвам се да отстоявам, да се боря. Може би знаете, че Варненският театър стана част от едно нещичко така общо цяло, заедно с оперна трупа. Оперна трупа голяма, това е една много голяма трупа, погъл на Варненския театър, изгуби се в това цяло и изчезна като битие. Не като актьорско присъствие, като представление, като битие изчезна. А в Пловдив, знаете, Масалитинов театър, Масалитинов, веднага се личи, веднага се вижда надписа върху театър. И други театри в страната. А във Варненци казват, къде отиваш бе? Отивам в операта. До такава степен съществува обезличаване, че това хубаво голямо червено здание, което е строено за театър, с дарение на актьорите, с дарение на варненци, за да бъде театър и само театър, го наричат опера. И правилно го наричат опера. По-недостъпни ли стават? Защото, както ви казах, Варненският театър гушна там вътре, нали, сред тази многообразна и добра оперна трупа. Аз нямам нищо против тази трупа. Проблемът може да се реши, ако бъде построена във Варна многофункционална сграда за опера и балет, с концертна зала, да се отдели операта и отново да се върне в червената сграда, като стопанин, като горд стопанин Варненския театър. Наскоро бяхме обезпокоени от едни структурни промени, които се случват в Общинския детски комплекс. Какво всъщност се случва там сега? То е просто за обяснение. Съкращават се, изчезват просто в пространството две елитни школи за мен. И не само за мен, за варненци. Те са известни не само у нас, те са известни и в Европа, и в чужбина. Изградени школи, силни школи. Школата балет, така се казва школа балет, и школа Паличко. Школа балет работи в посоката на класическия театър, на класическия балет. Нали знаете колко е важно да има такава школа, в която се работи този първозданен балет, балета на Ана Павлова, на Петипа преди това. Много ценна школа, защото това е много високо изкуство. Тънко, високо, изящно. И имат много прекрасни резултати. Прекрасни. Ето сега се завърнаха с много награди от един конкурс балетен. Едни възпитанички, тя се казва Татяна Костова, която ръководи тази школа, играят по големите световни сцени. Можете да се представите. Има балерина в Болшой театър. Тая е мека въобще на балета. Невероятни са нейните постижения. Другата школа на моята колежка Шишкова, тя е много популярна. Тя е страшно популярна в България, смело мога да го кажа. Тя работи с малки деца. Художествено слово работи. Един от последните конкурси на унгарска и българска литература, много сериозен международен конкурс, културното аташе на унгарското посолство пише благодарствено писмо до нашето ръководство, което казва уникална школа. Пазете като зенца на окото си. Филигранно изработено слово с малки деца. Много висока оценка. И точно тези две школи са съкратени, няма ги. Пространството ги няма, което за мен е, как да ви кажа,
може би много силно ще ни прозвучи това голям грях. Въобще всичко, което се отнася до преподаване на изкуство за деца и на деца, трябва да се пази като зеница на окото. Нали разбирате? Особено в тази система на общинската грижа за това изкуство. Трябва да направи така общината, че да се грижи за него, да намира пари за него, да помага за всяка една школа, която работи с деца в нашия комплекс, заслужава едно специално персонално внимание на общината. И това е нейната социална роля. Нали? Тя дава възможност на всички варненски деца, на всички, безплатно, на този терен, на терена на общински детски комплекс, да учат изкуство. Голяма работа, голямо нещо. И трябва до край да изпълнява тази своя догадка, голяма догадка. Тя не е нова, тя е знаете, от края на миналия век, от края на по-миналия век, общината като меценат. В заключение, разбираме... Искам да допълня и също уволнението на моята колежка Юлия Недева. Тя пък е ръководител на един страшно легендарен вокален състав. Чули сте го Сребърни звънчета? Да, специално доведен във Варна, специално поканена Ангелина Милева, създателка на тази трупа. Беше поканена във Варна, за да може да го разкрие тук на варненски терен под егидата на общината. И Юлия Недева е приемник на този голям музикален педагог. И знаете ли, това е човекът, който е сърцето, мотора на тази студия. Работи яко, здраво, силно. И нейното вълнение е знак за мен, че има опасност, огромна опасност да изгубим този голям творец в областта на песените възможности на детето. Разбираме какви са вашите търсения от институциите, за това България все пак да защити изкуствата и като една социална държава. Аз се очудих на този огромен обществен ефект. Огромен. Порази ме този отклик. Ами то от цялата страна. Дори от Америка, дори от Нова Зеландия, дори от Австралия. Представете ли се, всичко така живо, пламенно преживява. Вашите възпитаници все пак са реализирани личности. Не само това. Всеки десети във Варна е бил или ключе, или паличко, или звънче. Разбирате ли? И оттам идва тази огромна популярност. И същевременно и съм удивена, и впечатлена, и си викам, Боже, какво огромно дело е това общинско дело. Нали разбирате? Огромно общинско дело. И нашата общината Варна. И нашата подписка, тя е между другото не е моя, аз не съм инициатор, това са на наши възпитаници. Тяхно решение, тя не е срещу кмета на общината, не е срещу общинарите, общинските съветници, не е срещу въобще това воинство общинско, нали разбирате? Тя е вик за помощ. Кмета да подкрепи, да сложи едно рамо, защото правило го е миналия път подкрепи тези школи, за които казвам сега, за които сега в момента става въпрос. Подкрепи тези школи, да прояви настойчивост и още да намери сила и храброст да ги подкрепи. Какъв е вашия апел към гражданите? Преди да отправя апела към гражданите, искам да кажа, че се измества малко проблема при нас в ОДК и в пространството от някои мои колеги. Те ме слагат мен в центъра на събитията. Аз не съм и не искам да бъда в центъра на тези събития. Аз съм направила своето дело, завършвам го, имам свой приемник и до година ще предам нещата на този приемник. Моят акцент е върху запазването на тези школи. Нали разбирате? Съхраняването. Сега може да съм флагман на тези събития, нали? Но това също е част от моята борба за спасяването на детето. Знаете в съвременните обстоятелства какво става с нашите български деца и юноши. Знаете колко е объркан, колко е пропаднал техния свят. Знаете, че в момента има деца самоубийци, деца убийци, деца садисти. Боже мой, как е могло да стане това? Това може да се коригира само по някакъв начин, чрез такива колосални опити, чрез изкуството в тези школи. И ако се заемеме храбро с тази работа, бихме могли техния свят
доколкото можем да го поправим. Нали, разбирате? И за това за мен е грях ли, питате за повика ми към, не само към общината, към всеки варнец, който познава нашата работа, пък и който не я познава, нали, казвам, бранете тези школи, съхранявайте ги, които работят с деца и за деца. Както казваше моята сестра, това е нейна крилата фраза, тя е библейска фраза: спаси и съхрани. Тук е акцента, нали, спаси и съхрани. Спаси и съхрани тази летяща школа балетна на Таня, чудесната школа на колежката ми Шишкова. Спаси и запази Юлия, художествен ръководител на Сребърни звънчета. Спаси и запази за бъдещето. Уважаеми зрители, на гости ни бе Сия Папазова. Благодарим ви за вниманието.